Айде да отида на друг мач, на който пак феновете прекалиха. Ти може да от двата. Кой той? Почваме с български. С български. На българска вълна. Добре, други аз нощи си огледах. Айде на българска вълна. Гледаме Супер дерби. Партизан, Червен бряг и Етър. И Етър Велико Търново. Славният Етър сега вече е докарал до зоните и участва в ето такива благодарим на Младен Кирилов, нашия човек на Северозапад, който ни се включи преди 2 седмици за кой беше тогава мача Велики. Пак Бяла Слатина бяха с кого? Там набиха съдята звезди. Гледайте какво става. Кадри ексклюзивни на колегите от, нека да споменем, телевизия Раба ТВ. Човек може да си помисли, че тия кадри са от Сирия. Бяла Слатина, а не от стадион в България. Благодарим на колегите от тази телевизия и на Младен Кирилов, че както се казва, на който имаш да си отиде, мисля, че... Там е много малко вероятността да не оцелиш такова. Ето, чуваме и автентични. И те налетеха да раздават правосъдие. Имаше нокдаун и нокаут. Обаче, предполагам, че камерите на телевизия Раба са запечатали този момент, но и полицаите веднага се влезаха в ролята. Видимо пиян фен на малката групичка от Велико Търново предизвика скандала. Не може... Между другото, става ми малко тъпо и тъжно за Етър. Сега, каквото и да бяха шампиони преди 22 години. Те бяха в група преди 3 месеца. Миналата година. Преди 3 месеца бяха в група. Те бяха брашнян чувал. Дали беше истинския. Но той какъв е и той не е автентичният според мен Етър. Този отбор, който даде толкова, че само да сметнем 94-та година, Етър колко представители имаше в фамозния национален отбор. Това е другото лице на българския футбол, уважаеми зрители. Сега. Озъбеното му друго лице. Младен ни обещал, когато има такива кадри, ние общо взето, да го кажем още веднъж, зрителите, които имат аматьорски видеа, пък и от регионалните телевизии, искаме да покажем това ужасяващо ниво на 4-та дивизия българския футбол. Дори на 3-та случая. Безпаричната липсата на охрана на тези мачове позволява на всякакви бабаити на терена и по трибуните да си правят каквото си искат. Съдиите да дадат бой, без да са виновни или какво да са виновни, да дадат бой. Така че пращайте ни ги в Фейсбук страницата. Ние поемаме да излъчваме тези видеа и коментираме, за да се види за какво става дума.